продължение на 10 000 години ритъмът на човешкия живот се определяше от слънцето, сезоните и бавния ход на природата. Инструментите бяха само продължение на човешката ръка, а силата, с която човек разполагаше, идваше от мускулите, от коня, от течението на реката или от вятъра. Един търговец през 1700 година живееше в свят, който по същество не се различаваше, особено от света на търговец в Древен Рим. Стоките се изработваха на ръка, близо до мястото, където бяха нужни, и почти винаги в ограничени количества. Но към края на 18 век, в богатите на минерали земи на Великобритания, този древен ритъм започна да се пропуква. За пръв път хората се научиха да освобождават енергия, скрита дълбоко в самата земя. Наричаме това индустриалната революция. Тя започва около 1760 година и бележи един от най-големите поврати в човешката история – прехода от ръчния труд към света на машините. Това беше моментът, в който човечеството отключи сила, трупана в продължение на милиони години, и я впрегна в служба на една нова цивилизация. По онова време Великобритания вече беше водеща търговска сила, с могъща империя, оживени пристанища и общество, в което предприемачите и мислителите намираха почва за идеи и действие. Но най-важното и предимство се криеше под земята. Под британските острови лежаха огромни залежи от въглища. Именно те щяха да променят света. За да разберем защо тази революция започва точно тук, трябва да погледнем към 5 основи на индустриалното надмощие. Първата беше селскостопанската продуктивност. Новите методи в земеделието освободиха огромен брой работници, които вече можеха да търсят препитание извън полето. Втората беше политическата стабилност и защитата на собствеността, без която нито инвестициите, нито иновациите могат да оцелеят. Третата беше географията. Остров, прорязан от реки, с удобни пристанища и лесен достъп до морски пътища. Четвъртата беше научната революция, новият дух на наблюдение, експеримент и дръзко поставяне под въпрос на старите истини. А петата беше особено важна – високите заплати, съчетани с евтина енергия. Именно тази комбинация даде силен стимул за създаването на машини, които да заменят скъпия човешки труд. Преди ерата на фабриките, производството се извършваше основно в домовете. Това беше така наречената домашна система, бавна, разпокъсана и зависима от ръцете на отделния майстор, но търсенето на текстил нарастваше неудържимо. Памукът се превърна в истинско бяло злато. И точно това накара британските предприемачи да търсят нови решения, по-бързи, по-мощни и по-ефективни. През 1733 година летящият совал почти удвои скоростта на тъкане. Но всяка нова стъпка напред създаваше нов проблем. По-бързото тъкане доведе до остър недостиг на прежда. Решението дойде с спининг дженито и така машините започнаха постепенно да изместват човешката ръка. След това водната рамка проправи пътя към първите истински фабрики. Производството вече не беше занаят. То се превръщаше в индустриален процес. Резултатът беше взривен растеж. Манчестър се превърна в легендарния Котонополис, столицата на новия памучен свят. Но цената, която хората платиха, беше огромна. Машините не донесоха само напредък. Те разрушиха традиционни занаяти, цели начини на живот и сигурността на милиони хора. Безброй работници останаха без препитание, а междувременно друга сила променяше всичко още по-дълбоко – парната машина. Тя даде на индустрията нещо, което до тогава беше немислимо – възможност да се разширява без границите, наложени от природата. Когато Джеймс Уат усъвършенства тази технология, светът навлезе в нова епоха. От този момент нататък енергията вече не зависеше от реката, от вятъра или от сезона.
Така започна модерният свят. Индустриалната революция беше може би най-значимото събитие в човешката история след появата на земеделието. Тя донесе невиждан растеж, ново богатство и безпрецедентна промяна, но заедно с това донесе и дълбоки неравенства. Светът беше променен завинаги. Градовете започнаха да изместват природата. А ние и до днес сме наследници на онази революция. Живеем в свят на скорост, мощ и удобство. Но живеем и с цената, и с последствията на този напредък.